Здравейте от мен! Аз съм вашият водещ, сценарист, монтажист и режисьор. Днес ще поговоря малко за чуждиците в българския език, които хич не са малко. Думата хич е с турски произход, както комшия и евала. Днес обаче е по-модерно да се използват чуждици от английски език. Ето един израз, който ми е много смешен. Питате, какво работиш? В кол-център. Кажи си, телефонистка съм. Ето още нещо, което ми е много Свикнала. смешно, както и това. Фитнес. Друга дума, която чувам по телевизията е имагинарен. Кажете въображаем, бе, хора. Бабите и дядовците не могат да ва разберат. Стига толкова примери. Ето един въпрос. Смешно или модерно е да се използват такива чуждици в българския език? Аз бих казал, даже е вредно. Очаквам отговорите ви в коментарите. Благодаря ви, че бяхте с мен. Чао, бъдете здрави и усмихнати!